Здравейте и добре дошли в първи епизод от поредицата на Bright Hydro Future отвъд Черно море. Казвам се Владислав Горанов, основателя на организацията, и в това видео ще ви разкажа за едни от най-сериозните екологични предизвикателства, които застрашават Черно море, за потенциалните катастрофи, които могат да се случат, и за научните и устойчиви решения, които ние можем да приложим, за да предотвратим всички тези рискове. Черно море. Това е едно изключително място, което е богато на история, култура, живот. Но дълбоко под неговите вълни се крие една от най-големите заплахи. Огромни количества сероводород, които могат да предизвикат екологична катастрофа. Климатичните промени, замърсяването и неустойчивите практики постепенно доближават до точката, от която няма връщане. Но бъдещето не е предопределено. Ние можем да го напишем заедно. В тази поредица ще говорим за рисковете, които застрашават екосистемата на Черно море и околните региони, бъдещето на устойчивата енергия и как иновациите могат да бъдат двигател за промяна, как науката и технологиите могат да помогнат да предотвратим екологични бедствия преди да е станало късно, и най-важното, как ние всички можем да бъдем част от решението. В Bright Hydro Future вярваме, че прогресът не е просто по-добра технология. То е нов начин на мислене. Това е наука, отговорност и действия днес, които ще осигурят по-добро утре. Ако искате да разберете повече за истинските процеси, които оформят света около нас и как можем да изградим по-чисто, по-безопасно бъдеще, абонирайте се сега и бъдете част от това наше пътешествие. Светът се променя по-бързо от всякога. Въпросът е, ще поведем ли в изграждането на тази промяна или ще оставим тя да ни изгради? Нека намерим отговора заедно. На пръв поглед Черно море изглежда спокойно и безкрайно. Но под тези води се крие една от най-големите скрити заплахи – сероводородът. Газ толкова токсичен, че ако бъде освободен в големи количества, може да промени живота на планетата ни из основи. Но как той се е озовал тук и защо Черно море произвежда толкова голямо количество от него? Какво е сероводородът? Сероводородът е безцветен, запалим и изключително токсичен газ с характерна миризма на развалени яйца при ниски концентрации. При изключително високо налягане над 150 гигапаскала сероводород преминава в метално състояние и проявява свръхпроводимост при температури до 203 Келвина или около минус 70 градуса. Това го прави един от свръхпроводниците с най-висока температура на преход, което може да доведе до пробиви в преноса на енергия и създаването на нови материали. Той се произвежда естествено чрез анаеробна бактериална активност среди без кислород, каквато е и дълбоката част на Черно море. Какви са опасните свойства на сероводора? Той е изключително токсичен за хора и за животни. По-тежък е от въздуха и затова се натрупва в ниски места. Запалим е и експлозивен при определени условия. Даже може да предизвика парализа на дихателната система. А пък е смъртоносен при високи концентрации. Защо Черно море произвежда всичкия този сероводород? Черно море е най-големият аноксичен или безкислороден воден басейн в света, което означава, че под определена дълбочина, от около 150-200 метра, водата е с ниско съдържание на кислород. Кислородна вода влиза само в повърхностния слой, чрез реки като Дунав, Днестър и Днепър. Под този слой дълбоките води остават застояли и богати на сулфати, идеална среда за анаеробни бактерии, които разграждат органични вещества. А как се образува сероводородът, бихте попитали? Органични материали от умрели растения и животни потъват към дъното, след което анаеробните бактерии започват да разграждат този материал в среда без кислород. Крайният продукт от този анаеробен метаболичен процес, това е сероводородът, който се произвежда с умопомрачителна скорост от 9000 тона на ден. Това означава, че всеки ден още и още токсичен газ се натрупват в дълбините на Черно море. Как сероводородът влияе на живите организми?
За морския живот. Рибите и всички кислородозависими организми не могат да оцелят в аноксичната зона. Това създава мъртва зона, в която могат да живеят само специализирани бактерии. За хора и животни е малко по-различно. При ниски концентрации от 1 до 50 частици на милион се предизвиква дразнене на очите, замаяност и гадене. Високи концентрации от около 100 до 500 частици на милион могат да доведат до парализа на дишането и евентуално смърт в рамките на минути. Продължителното излагане причинява неврологични увреждания и хронични здравословни проблеми. Въздействие върху околната среда на сероводорода. Ако се случи масово освобождаване на сероводород, газът може да отрови въздуха над крайбрежните региони, причинявайки тежки екологични катастрофи и масови жертви. Сероводородът също така реагира с кислород, образувайки серен диоксид, който води до киселини дъждове, унищожавайки земеделските култури, горите и морските екосистеми. И това е само началото. Когато сероводородът се освободи в атмосферата, той се окислява, образувайки серен диоксид и в крайна сметка сярна киселина, които допринасят за разрушаването на озоновия слой. Тази реакция намалява способността на озона да защити Земята от вредната ултравиолетова радиация, увеличавайки екологичните и здравните рискове. Освен това, сероводород е силно запалим, а при концентрации от 4 до 46% във въздуха образува експлозивна газова смес. При запалване може да предизвика мощна детонация, което представлява сериозен риск в затворени пространства или райони с високи емисии. Сега, след като разбрахме какво представлява сероводорода и как се образува, остава най-важният въпрос. Може ли да се освободи в огромни количества и може ли да засегне живота на крайбрежните райони? Какво би се случило, ако се освободи и по какъв начин би засегнало районите около морето? Останете с мен, за да изследваме този ужасяващ сценарий и какво той означава за бъдещето. Сега, след като разбрахме какво представлява сероводород и защо съществува в Черно море, остава въпросът: как климатичните промени ще повлияят на този крехък баланс? Защото, не се съмнявайте, Черно море се затопля. И това е лоша новина както за морския живот, така и за нас. Черно море се затопля. Краят на ледниковия период. Земята естествено излиза от настоящ ледников период, което означава, че глобалните температури се покачват. Черно море не прави изключение. Неговата средна температура нараства и това се случва с по-бързи темпове от предишни столетия. Това може да не звучи тревожно на пръв поглед, но вече има сериозни последици за морската екосистема. Защо това е проблем? Студенолюбивите видове, които някога са процъфтяли в Черно море, сега започват да изчезват. С повишаването на температурите, тези видове са принудени или да мигрират на север, или да търсят по-дълбоки води. Но със сигурност дълбочината не е опция. Защо? Защото под 150 метра водата постепенно става безкислородна и наситена с сероводород. Как затоплянето влияе на морските видове в Черно море? Морската екосистема в Черно море зависи от баланса между студеноводни и топловодни видове. С намаляването на студеноводните риби на тяхно място идват топлолюбивите видове, които не винаги играят същата роля в хранителната верига. Това нарушава цялата екосистема, водейки до намаляване на рибните популации за риболовната индустрия, свръхразмножаване на определени видове, които нямат естествени хищници, както и загуба на биоразнообразие, което прави екосистемата по-уязвима към колапс. Пример: видове като калкан, карагьоз, хамсия или цаца, които разчитат на по-студени води, скоро могат да бъдат застрашени от покачващите се температури. Реалната заплаха: как затоплянето ще увеличи производството на сероводород? По-топлите температури ускоряват биологичната активност, което означава, че ще има повече морски организми и цъфтежи на водорасли. Това ще доведе и до повече органична материя, която след като умре потъва в дълбочината, което ще захранва анаеробните бактерии. А това ще доведе до експоненциален ръст на сероводорода. Нека обобщим как изглежда този процес. По-топли води, по-бързо разлагане, повече разлагане, повече сероводород, повече сероводород, по-голям риск от катастрофално освобождаване. Това не е просто хипотеза, вече се е случвало в миналото. Връзката с масовото измиране преди 251 милиона години, Пермско-Триаското масово измиране, или както го наричат Великото масово измиране,
е събитието, в което 90% от всички видове на Земята са изчезнали. Причината – отравяне с сероводород и климатични промени. Учените смятат, че затоплянето на океаните е забавило водните течения, което е довело до изчерпване на кислорода в океанските дълбини, последвало от благоприятни условия за експоненциалното развитие на анаеробни организми, които произвеждат сероводород. При достигането на критични нива, токсичният газ се освобождава в атмосферата, убивайки морските и сухоземни видове. Впоследствие нанася и сериозни щети върху озоновия слой, което е изложило планетата на смъртоносна UV радиация. Да, точно така. Сероводород влиза в реакция с озоновия слой и го разрушава. Ако подобен процес се случи в Черно море днес, последствията биха били катастрофални. Не само за морския живот, но и за милиони хора в крайбрежните региони, в последствие и цялата планета. Какво означава това за бъдещето ни? Възможно ли е наистина да сме на прага на катастрофа, подобна на тази, която унищожи 90% от живота на Земята преди 251 милиона години? И ако да, можем ли да направим нещо, за да я предотвратим? Останете с мен, за да разгледаме възможните решения и защо науката може да бъде нашето единствено спасение. Видяхме как климатичните промени и нарастващите нива на сероводород могат да тласнат Черно море към екологична катастрофа. Но истинският въпрос е: можем ли да превърнем тази криза във възможност? Как научният ни подход таргетира този проблем? Активно проучваме и следим процесите в Черно море, за да разберем как се развива производството на сероводород с покачването на температурите. Също така, следим как морските екосистеми се променят под натиска на климатичните фактори и какви превантивни мерки могат да бъдат приложени, за да не се стигне до катастрофа. Работим в сътрудничество на учени, инженери и еколози за разработване на нови методи за безопасно извличане и преработка на сероводород, преди той достигне критични нива. Също така работим по внедряването на допълнителни съвременни системи за екологичен мониторинг, които да предсказват потенциални рискове. Всичко това ни дава научни решения, които съчетават устойчивост и икономическа приложимост. Ние не просто реагираме на кризата, ние разработваме решения, които да я предотвратят. Новото виждане за енергия и устойчивост. Ами ако ви кажем, че този проблем може да бъде част от решението за бъдеща енергетика, бихте ли повярвали? Истината е, че всяка криза крие в себе си нова възможност. Сероводородът, който се натрупва в Черно море, не просто е заплаха. Той може да бъде ценен ресурс. Ако бъде обработен правилно, може да стане част от енергийна система на бъдещето, която представлява устойчива водородна система, която е икономически ефективна и е способна да намали драстично цената и недостига на електроенергия. При това без абсолютно никакъв негативен отпечатък. Даже напротив, ще пречиства Черно море от отровните газове и по този начин ще предотврати бъдеща катастрофа, която се заформя. Няма да навлизаме в детайли все още, разбира се, но това, което разработваме в момента, може да доведе до революционна промяна, която да даде нова дефиниция за устойчива енергийна инфраструктура. Такава, която може да намали разходите за енергия, да реши проблемите с недостига на електричество и да предотвратява екологични опасности. Защо времето ни изтича и защо трябва да действаме сега? Това не е проблем на бъдещите поколения. То се случва сега. Черно море вече се променя и без намеса може да се превърне от ключ към устойчивостта в източник на екологичен колапс. Затова нашата работа е спешна. Тя показва защо научните иновации трябва да се развиват по-бързо от самата криза. Имаме знанието, имаме решенията. Единственият въпрос е: готов ли е светът да ги приеме? Ако искаме истинска промяна, трябва да променим начина, по който възприемаме света. Защото най-голямото предизвикателство не е просто енергията или околната среда. Това е начинът на мислене. Присъединете се към мен в финалната част на този епизод, където ще разгледаме как промяната и начина на мислене може да оформи бъдещето на нашата планета, нашата енергетика и нашето оцеляване.
Говорихме за науката, разгледахме рисковете, видяхме как Bright Hydro Future работи върху реални решения. Но ето нещо важно. Нито едно научно откритие няма да промени света, ако хората не са готови да приемат промяната. Нашият най-голям и мощен съюзник не е само технологията. Той е начинът на мислене. Силата на новата перспектива. Светът е пълен с проблеми, но пък е пълен и с решения. Стига ги потърсим. А тези, които търсят решения, те оформят бъдещето. Ако става въпрос за бъдеще, основното нещо, по което тези иноватори се отличават от хората, които се страхуват от него, е начинът, по който възприемат реалността. Ако искаме по-добро бъдеще, трябва да започнем с това да виждаме възможности, а не пречки. В момента повечето хора гледат към Черно море и виждат екологична криза. Но в Bright Hydro Future ние виждаме нов начин, който да защитим планетата си и да захраним бъдещето. Други виждат климатични промени като неконтролируема катастрофа, но ние ги виждаме като призив за действие, шанс за иновации, преосмисляне и изграждане на по-добър свят. Историята ни е показала, че тези, които се осмеляват да виждат света по различен начин, са тези, които променят всичко. Но откъде идва тази способност? Наблюдението. Силата, която оформя реалността. Наблюдението, това не е просто да гледаш, то е да разбираш. В науката наблюдението премахва несигурността. В живота наблюдението премахва страха. Светът, който изживяваме, е отражение на начина, по който избираме да го видим. Всяко велико откритие, от законите на физиката до тайните на Вселената, е започнало, когато някой се е осмелил да наблюдава различно. Всяка иновация в възобновяемата енергия, в медицината, технологиите, тя е започнала с нова перспектива. Дори самата Вселена следва този принцип. В момента, в който извършваме наблюдение, реалността се оформя. До тогава всичко съществува като потенциал, вълна от безкрайни възможности. Това означава, че най-голямата сила в Вселената не е просто енергията. Това е способността да виждаме. И така, какво избираме да видим ние? И всичко започва от нас, от изборите, които правим днес. Ентропията. Пътят към баланс, а не хаос. Повечето хора мислят, че ентропията е хаос, но всъщност ние виждаме по различен начин. Но тя не е разрушение, тя е естественият процес на достигане до равновесие. От раждането на Вселената до възникването на живота. Всичко е оформено по този принцип. Звездите се запалват, планетите се формират, живота възниква. Не заради ред, а заради трансформация. Ентропията не разрушава, тя създава нови форми, нова енергия, нови възможности. Човечеството е част от този процес и колкото повече преобразуваме енергия, толкова повече напредваме. Но трябва да се научим да го правим разумно. Да преобразяваме света по начин, който носи баланс, а не разруха. Бъдещето е в нашите ръце. Ние не просто сме пасажери в това пътуване. Ние сме неговите създатели. Бъдещето не е написано. То чака нас да го оформим. И всичко започва с нещо просто. Промяна в начина на мислене. Подкрепата не е само финансиране или технологии. Това е колективна визия. Това е убеждението, че можем да решим предизвикателствата на днешния ден и да създадем свят, който процъфтява утре. Това е изборът да наблюдаваме по различен начин и да виждаме потенциал там, където другите виждат криза. И всичко започва от нас. От изборите, които правим днес. Затова ви питам, какво бъдеще избирате да видите? Присъединете се към нас. Бъдете част от Bright Hydro Future. Нека заедно да изградим бъдеще, където науката, иновациите и начинът на мислене създават нещо по-голямо от всичко до сега. Бъдещето не е написано. Нека го създадем заедно.